Европейската комисия отвори платформа под наслов «Жените в земеделието». Новата инициатива е насочена към овластяване на нежния пол в селското стопанство. Обявена през 2025 година в визията за сектора, инициативата цели да помогне за увеличаване на броя на жените в земеделието. По-настоящем само 32% от земеделските стопанства в Евросъюза се управляват от жени, а само 3 на 100 от тях от жени на възраст под 40 години. Жените в сектора продължават да се сблъскват с структурни пречки при достъпа до земя, финансиране, обучение и ресурси. Новата платформа се стреми да гарантира признаването на техния принос, подкрепяйки националните схеми за менторство и обмен на добри практики в държавите членки, включително трансграничното менторство. Инициативата ще насърчава изграждането на мрежи между жените фермери. Ще акцентира върху успешни проекти, от които другите да се учат, и ще предоставя практически опит отдолу нагоре при изготвянето на националните и европейските политики. Освен това, новата платформа ще изведе на преден план жените фермери като пример. Видимостта променя нагласите, а селското стопанство отдавна е възприемано като доминирано от мъжете.